Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Какви компенсации ще иска бизнесът при затваряне на държавата? Има ли нужда от нови икономически мерки? Отговорите от Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. И още. На какъв етап е пандемията и кога ще са готови първите ваксини? Разговор с вирусолога от БАН, професор Радостина Александрова. И така, първият ни гост е Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Добър вечер! Дойде ли момента, в който да си задаваме въпроса хлябът или здравето? И да правим избор между това. Умните хора си го зададоха още преди 6 месеца. Тоест, ние закъсняхме с задаването на този въпрос, така ли? Естествено. А какъв е отговорът? Как се избира между хлябът или здравето? И то най-гадното е, че отговорът трябва да бъде и двете. И в действителност това е големия, как да кажа, голямото управленско предизвикателство да можеш да спасиш двете системи. Здравната и икономическата. Не е дадено всеки му, за съжаление. Да успее да ги спаси и двете. Да ги спаси и двете, защото тук трябва талант. Трябва образование, образованост, мислене, таланта да правиш анализи, таланта да преместиш календара 6-9 месеца напред. Нали знаят, управляващите казват, ходим по ръба на бръснача. Въпросът е сега, когато очакваме да видим дали тези строги мерки, които вчера бяха предложени, дали ще бъдат приети, дали ще влязат в сила. Големият въпрос обаче, на който вие може би търсите отговор, а може би и го знаете, може ли икономиката ни да издържи при второ затваряне? Не. Категорично. Защо? Ами затова, защото аз ще ви дам един много прост пример. Работеща на територията на България компания, която прави висок клас конфекция, е загубила 70% от пазарите си и от продажбите си, заради това, че 9 месеца хората стоят вкъщи по пижами и работят хоум офис. Никой не си купува костюми, ризи, вратовръзки. Тоест има абсолютно естествена икономическа логика в това, което се случва. А това е, вярвайте ми, една изключително реномирана, сериозно уважавана модна компания. Но това обаче не важи само за български бизнес. Естествено, че за всичко и останало, не само за конфекциите. Да, и тук идваме до въпроса, според мен, който е логичен, възможно ли бизнесът сам да се спаси в тази ситуация? Тоест, търсейки нов път за развитие, търсейки дори и нови поприща по щет. Ехидността, нови с която, ехидността, с която се отнесе менеджмента на държавата към българския предприемач, говореше точно за това, че тези ще се оправят. Само, че те стопиха мазнинката, цитирам, и вече имат два пътя. Нали, затваряне и край на всичко. Или още малко топене на мазнинка. Вижте, драмата е, че България в момента анонсира милиард, мисля, че около милиард, пари, левове, инвестирани в българския бизнес. Това, разбира се, въобще не е вярно. В българския бизнес са инвестирани 220 милиона лева. И как, за милиарди се говори? Да, ми от тях 550 милиона са по мярката 60-40, която е една синдикална мярка, мярка за защита на пролетарията, защото тя защитава единствено заетостта. Абсолютно ненужно, и Българската стопанска камера беше против това нещо, тези пари минават през стопанските субекти, през дружествата, акционерни или дружества с ограничена отговорност, и те стават дистрибутори на тези пари. Нямаш никакъв проблем тези пари да си ги получават всички заети директно по сметките си, през НОИ. Добре, какво очаквахте ви от бизнес и какво искате сега? Ето, утре ще се обсъждат по сфери, вероятно всеки вече от браншовете започваме да чуваме недоволство. Нека само да уточниме. Вие срещу тези строги мерки ли сте по принцип?
За разлика от политиците, предприемачите в България са отговорни хора. И те си дават сметка за общественото зло. И ако цената на това да бъдем всички здрави и заедно след месец, два или три, трябва да я платим, ще я платим. Но не може по най-арогантния начин се забравя, че общественото имущество и общественият просперитет се създава от българските предприемачи. Затова става дума. Затова казвам, че е толкова трудно, изключително трудно и не е дадено всеки му таланта да може да направи баланса между двете. Добре, да, обаче сега вие говорите за ехидност от страна на управляващите. Да, ние предложихме още април месец да се създаде икономически щаб, който паралелно да работи заедно с медицински щаб, за да дави прогнози какво ще се случи. Тоест бизнеса се чувствате изоставеното сираче на държавата. Боже, Господи. То пък винаги е било обгрижвано. Вие давате ли си сметка, че българският бизнес не е представен в българския парламент? В българския парламент се гласуват само пролетарски закони. Давате ли си сметка, че българският бизнес е на последно място и последна грижа на всички в тази държава? Чия е вината за това? Най-вероятно на бизнеса, защото просто си е мълчал, когато не е трябвало. Само, че си спомняме всички репликата на премиера, че Европа и света са в криза, българското производство расте. Вие казвате сега точно обратно. На последно място сме по ръст 4,3% при 16% на другите държави. Добре, какво трябваше и вие не го получите? Давайте конкретика. Казвате, че тази мярка, която толкова широко е прокламирана 60 на 40 и управляващите толкова много говорят за нея, вие казвате ми, тя не действа. Тя е синдикална мярка. Към 8-9% от... Пак има ли нещо лошо, питам? Не, нищо лошо. 8-9% от българските предприятия са се доверили на тази мярка. Искам да ви кажа, че 10,5% са онези, които са пуснали хората си в неплатен отпуск, а 11% са ги освободили директно на борсата. И те в момента са в тежест на българските социални системи. Добре, какво щеше да е работещото според вас? Това, което не се направи, ликвидната подкрепа на българските компании. Да се приоритетно, да се подкрепят ликвидно компаниите, които работят за експорт, компаниите, които са с изключително голям брой заети хора, нали, на някакви формули познати в Европа, процент от годишния оборот, процент от месечния оборот, примерно ноември сме днес, към ноември 2019 година. Вижте, най-парадоксалното е, че компаниите имат нужда от пари, а държавата има пари. Помежду им стои един механизъм, който прави невъзможно протичането на тази много елементарна струя пари към предприемачество. Кой е този сложен механизъм? Администрацията ли имате предвид? Разбира се. В момента всичкото това нещо е метнато в различни оперативни програми, които са просто еталон на бюрокрацията. И вярвайте, тук, точно за това нещо, аз апостроф към администрацията на държавната администрация в България нямам, защото те са принудени да спазват тези правила. Респективно, ако ти искаш да помогнеш на бизнеса днес, ти трябва да направиш механизъм, който да бъде много упростен, много директен и незабавен. Вярвайте ми, аз наистина се срамувам. Други ден ще имам конферентен разговор с колегите ми, президентите в Business Europe. Как да обясня, че България е на последно място по подпомагане на българския бизнес? 222 милиона. Това са директните плащания по най-миниатюрната мярка, която е микро и малки предприятия. Средният доход на тези предприятия, който ще получат, е 8500 лева. До края на тази седмица се очаква да завърши същата процедура за средните предприятия. Има сигнали, че администрацията разбира, че това руинира цялата и икономическа политика и че те също мислят за някакви по-упростени и радикални механизми, с които директно помощта да стигне до предприятията. Аз съм изключително така удовлетворен от това, което след нашето писмо снощи като реакция на Българска стопанска камара, ръководителите на другите работодателски организации, всеки по своему, както ги разбира нещата, подкрепи Българска стопанска камара и днес ние формирахме едно общо така предложение, анонс от Асоциацията на българските работодателски организации. За да бъдем още по-ясни за зрителите, този тежък усложнен механизъм, за който вие говорите, е просто са поставени много условия, на които бизнеса в един момент някоя малка фирма буквално и писва да отговаря на условията, за да стигне до тази помощ, или много се бави администрацията, докато тези средства стигнат. Малко различни са нещата, да уточним това. Еми, бих казал и двете.
И двете. И двете ги има. Успя, за съжаление, модерна България да бюрократизира бизнеса. Значи, вярвайте ми, големите компании сигурно имат специални дивизии, които са се научили да работят по бюрократските механизми на Брюксел и респективно на администрацията в София. Добре, вие сега споменахте и други организации, свързани с бизнеса. Темата излязоха и с конкретни искания. Да, КРИБ, например, да, искат да се отсрочат плащането на данъци. Това е нещо, което е предложение наше още от април месец. Да, вие също това искахте. Видяхме веднага след вас бързата ви реакция. След вас обаче са исканията на заведенията. Нека така да ги обобщат на двете организации, които представят и тях. Те искат да се осигурят 80% от заплатите на служителите. Всички ли тези искания наистина са справедливи? Защото някой може да излезе веднага с въпросите и да попита коя е държавата, която трябва да плаща на милиони хора да не работят. Нали, защо хазната трябва на 100% да се товари с разходи, при положение, че те могат да бъдат поети 40 или 60% от бизнеса? И разбира се, трябва ли да се поддържат изкуствено в живот фирми, които така или иначе... В никакъв случай това е абсолютно несправедливо. Компании, които са били пред фалит преди коронакризата, не трябва да имат очакване, че ще бъдат възстановени заради помощите на държавите по време на коронакризата. Значи, това е най-малкото несправедливо. Вижте, аз съм с изключително противоречиви впечатления от първия финансов министър на правителството на ГЕРБ, Борисов 1, Симеон Дянков, защото той е един от най-големите пакостници в съвременната икономическа история на България. Ако сте забравили... Защо да е пакостник? Заради постната му пица или така наречения бюджет? Не, постната му пица беше прекрасна метафора заради това, че като представител на дясно правителство, той национализира 7% от дохода на българските частни компании, които бяха работили за българската държава, ако сте го забравили това нещо. Парите се получаваха сконтирани с 7% от Българската банка за развитие. Този човек, който аз казвам, с изключително съмнителни аналитични качества и други неща бих казал, но тук ще спра, дори той днес успя да каже някакви прости неща, които са верни. Аз, който, пак ви казвам, така, с големи съмнения към неговите качества. Той каза, че няма буфери, че... Не само, че няма буфери, значи той каза абсолютно правилното число. 5 милиарда лева са необходимите пари за възстановяването на българската икономика. И това е много, много вярно, защото горе-долу това е средния процент спрямо брутния вътрешен продукт на европейските държави. На България брутния вътрешен продукт за миналата година е 117 милиарда. Горе-долу 3-4% са тези 5 милиарда. В момента, припомням, в българската икономика, в българските предприемачи са предоставени 225 милиона лева. Добре, но доколкото разбираме от така говоренето на управляващите, пари има. Да, пари има. Тоест, проблемът тук вече не е, нямаме средата, пари в държавата. Дистрибуцията на парите, това е проблема. И на практика, нашия анализ в Стопанска камера стигна до там, че ние трябва да направим някаква друга платформа, която е извън оперативните програми. Тоест, това е наистина таланта на управленското решение, да вземеш решение да направиш нарочна програма или национален план, или национален механизъм, или национален фонд, с който да финансираш директно бизнеса, така че да не зависиш от бюрокрацията. Тоест, ако сега ви попитам, понеже днес голямата тема е бюджета, който се гледа в парламента, ако ви попитам там, за до година, вие виждате ли спасителния пояс за българската? Не. Естествено, че не. Този бюджет е бюджет на синдикатите. В него няма нищо бизнес. Добре, де, къде бяхте вие работодателите, когато се събирахте на прословутите три странки? Мълчаливи хора. Напротив. Ами явно те са били по-гласовити от вас. Еми не, даже не са и толкова гласовити. Те ни чуват много любезно и след това си взимат решението, което искат. Знаете ли, в такива моменти, като този, когато разбираш много късно, че предприемачите са онези, които съществувайки правят полезни и необходими синдикатите и работниците, нали се казва, че ти почваш да пишеш реквием. Дано да са им добри певците за лакримозата. В момента някой иска да напише реквием на българското предприемачество. Аз не мога да разбера това садистично удоволствие. Но вие сериозно ли го говорите това? При положение, че вице-премьерът Томислав Дончев с такъв апломб анонсира той е добър певец. Значи, и този национален план за възстановяване. Трябва да пее добре. Той
Извинявайте много. Вижте резултатите от нещата, които се случват. Аз съм го прогнозирал за съвпадението между трите кризи. Политическа, икономическа и здравна. То сега всичко това се събира. Така, като коледен подарък. Само, че се появява и четвъртата криза на менталността. Хората откачат, почват да си убиват децата. Прогноза прави ли ви се? Защото към момента, ако тези... За какво точно? Да довърша въпроса си. Ако тези мерки, строги, които вчера бяха приложени, влязат в сила, казват, че до Коледа ще действат. Въпросът е след Коледа какво правим? Това ще бъде ли някакъв вариант за оцеляване на бизнеса? След това ще е до Свети Валентин, после ще е до 8 марта. В крайна сметка на 22 или на 27 или 9 марта ще има избори. Аз се надявам най-накрая българския бизнес да бъде представен в законодателното тяло на държавата. Чакайте сега. Председателя на економическата комисия не е ли човек от бизнеса, господин Кънев? Категорично и с страхотно уважение към него. Еми ето, значи имате човек вътре. И той не е един. Сега, ако тръгнем да мислим, ще изкараме още хора. Точно неговата комисия предлага най-невероятните и пагубни решения за българския бизнес. Той просто може да има стопанска биография, но това не значи, че българският бизнес в момента е представен. Дайте си сметка. Вижте, съдете по работата на Народното събрание по стойността на актовете му. Те всичките до един са файлетон. Те нямат непреработен закон. Те нямат случай, в който да са приели закон, който да не бъде наложено вето президентско. Що за чудо е това? Как управляваш ти цялата тази икономическа система, която е много сложна? В момента единствените хора, които правят пари, е доставчиците на лекарства и всякакви други неща за COVID-кризата. Има хора, които са много щастливи от тази COVID-криза. Правят печалби, страхотни. Аз си спомням, така ще трябва да завършим разговора, си спомням в началото, когато ни се стовари тази криза, този проблем на главата март месец, ви попитах тогава, това шанс ли е? Или наистина да, криза за българския бизнес? Аз вярвам, че е шанс. Вие тогава така ми отговорихте. Сега пак ли така ще ми отговорите? Да, и ще ви кажа защо. Защото финал. В момента онзи бизнес, който е невидим, а той се е поставил да е невидим, стелт технология, в момента работи вече само с биткоини, гледа да няма нищо общо с НАП, гледа дори да не става ясно, че работи на територията на България и правят страхотни печалби. Тоест, колкото по-далече от държавата и по-независимо от държавата, толкова... И вярвайте ми, там наистина се раждат икономически тигри. Радосвет въпреки държавата. За бизнесът въпреки държавата. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камера. Благодаря. Останете с нас. Още от деня продължава Ето как. На какъв етап е пандемията и кога ще са готови първите ваксини? Разговор с вирусолога от БАН, професор Радостина Александрова. И така, в студиото вече е професор Радостина Александрова, вирусолог, учен от БАН. Здравейте! Здравейте! Ако тези строги мерки, които вчера чухме, бъдат приети, ще има ли ефект или са закъсняли според вас? Аз вярвам, че ще има ефект и трябва да вярваме, че са на време. Как ще се промени картината? Какво очаквате да стане, когато са затворени училища, детски градини, да не изборявам заведенията и се вземат всички тези строги мерки? Нали? Ами това, което всички очакваме е да облекчим натискът, който в момента жестоко притиска здравната система. Виждаме какво се случва там. Лекарите са на предела на силите си. Този натиск не се отразява добре нито на хората с COVID, нито на останалите пациенти. Надявам се тази ужасяваща поредица от смъртни случаи да намалява колкото се може повече, защото това е много висока цена, която ние не искаме и не бива да плащаме. Така че това са моите очаквания. Добре, това би дало някаква глътка въздух за здравната система и за нашите лекари. Но би ли повлияло по някакъв начин на поведението и хватката на самия вирус? Би ли го направил по-малко, как да кажа, по-малко свиреп? Така, това е интересен въпрос. Честно казано, ние не знаем чак толкова много за биологията на този вирус. 9 месеца по-късно не. Още не знаем. Вижте, той се изменя.
Той се изменя, той в никакъв случай не стои на едно място, така че Пантарей е в сила повече от всякога за вирусите. Но аз веднага мога да дам един пример с това какво се случи в Китай, например, след като беше приложена тази мярка за затваряне. Публикацията, между другото, излезе на 20 ноември, т.е. буквално преди няколко дни в Nature Communications. И се оказа, че след това затваряне безпрецедентно от 23 януари до 8 април, между 14 май и 1 юни, в град Ухан буквално тестират цялото население за вирус. Това се прави с почти 10 милиона души. И общо взето се оказва, че не могат да, никъде не откриват вирус, освен в 300 души, които са асимптоматични, и 107 човека, за които това е повторно дават такъв позитивен тест. По-интересното е, че те поставят под карантина тези 300 човека асимптоматични и тези 107, които повторно са реагирали, заедно с всичките им близки контакти, които са близо 1500 човека, проследяват ги докато не дадат изцяло отрицателен тест, но никой и от тях не дава симптоматика. Така че това е, както казват и самите автори, един пример, нали, какво се случва, как може да се направи една такава програма за скрининг, въпреки че тя наистина е безпрецедентна. Вие бихте ли препоръчали като учен, защото такива гласове вече се чуват и от страна на български лекари, да се направи масово тестване? Ами, вижте какво е направено това. Това много ме впечатли, защото 10 милиона, почти 10 милиона, това е наистина един огромен брой. И това наистина много ме впечатли. Вярна ли е теорията, че с времето си всяка една инфекция се изтощава и това ще се случи и с COVID-19 и горе-долу без мерки ще си отиде? Ами аз така много ми се иска да бъда толкова оптимистична, но все пак здравия разум наделява в мене. Защото истината е, че много от инфекциите, които познаваме днес, съвсем не са от вчера. Те са описани още в древноегипетски тест, нали, папируси. И още взето клиничната им картина не се е променила съществено. Най-любопитното е това, че геномът на самия вирус, който ги е предизвикал, със сигурност се е променил много сериозно през всичките тези столетия. Но като клиника и БЕС-ът си е бяс, и полиомиелитът си е полиомиелит. Така че аз не бих била чак толкова ентусиазирана в това отношение. Истината е, че не знаем как ще продължи да еволюира този вирус. И това зависи от много фактори. Това ли е пикът на втората вълна, която в момента наблюдаваме в България, или още не сме го стигнали според вас? Ами, честно казано, аз не правя прогнози в това отношение, но от това, което съм чела, някои от авторите очакват, нали, да сме сега или поне да сме много близо до него. Само заради мерките ли обаче сме в челните места за огромно съжаление по смъртност в Европа? Почти 200 са случаите само за последното ден и нощ. Да, това е една много тъжна статистика. Изведнъж като че ли стана така? Да. Защо? Вижте, това е вирус. Нали? Той се разпространява така или иначе. Разпространява се от човек на човек. И както вече казах, неговото поведение от тук нататък ще бъде функция от много фактори. Първо, в никакъв случай, когато говорим за вируса, не трябва да говорим само за него. Защото тук участват поне три страни. Това е вируса от една страна, това сме ние от друга страна, хората. Това от трета страна е и средата, ако щете, защото това също има значение. И във всички случаи имат значение мерките, които се взимат, дали ще бъде въведена ваксина, как ще бъде въведена и така нататък. Убедена съм, че сте видяли публикациите, изследване на агенция Тренд, според което 40% от българите вярват, че коронавирус е биологично оръжие, което е създадено, за да се намали населението на Земята. Една друга така солидна група пък смята, че изкуствено създадена болест заради фармацевтичните компании да печелят. Искате ли да кажете нещо на тези хора? Ами, вижте, в такава една ситуация, когато изведнъж света, с който сме свикнали, и начинът на живот, който е бил нашето нормално ежедневие, тотално е сринат. Разбира се, че всеки търси някакво обяснение. Това е всяка една трудна ситуация така. И още взето, нали, най-лесното е да кажем, че, нали, става дума за нещо, което е съвсем конспиративно. За съжаление, обаче, в случая мисля, че това е изцяло биологичен продукт. Така че това е нещо характерно за коронавирусите и всичките
човешки коронавируси, познати до момента, реално са дошли от животински коронавируси, така че този съвсем не е първият. Освен това, още в самото начало, списание Nature направи една доста авторитетна публикация по темата, с която затвърди неговият естествен происход. И няма начин, ако нали, той е манипулиран по някакъв начин, да не са останали следи и така нататък. Така че аз лично вярвам в естествения происход. Друг въпрос е обаче, че ако някой наистина иска да натисне бутонът пауза, това е самата природа. Не за друго, а защото ние през последните десетилетия много агресивно подхождаме към нея и сега е момента наистина сериозно да се замислим и да преосмислим поведението си от тук нататък в това отношение. Вие казахте преди малко, че вирусът се променя непрекъснато. Това означава ли, че ваксините, които така чакаме като една панацея, може и да не се окажат ефикасни? Значи, самите ваксини, за които става дума, така или иначе, те се случват наистина много бързо. Ние буквално се надпреварваме и с вирус от една страна, и с времето от друга страна. Да, към момента са познати повече от 13 000 ваксини при поставите мутации при този вирус, но веднага искам да успокоя хората, че тук не става дума те да са в един и същи вирус. Значи става дума за мутации, които са открити при почти 200 000 вируса, изолирани от различни хора по цялото земно кълбо. Иначе във всеки един отделен вирус има някъде около, може би, 7-8 такива отделни мутации, което показва, че той е много стабилен към момента. Това не е случайно, защото реално ние няма как да му противодействаме, няма как да го провокираме да се променя. Тоест, той е нов за нас и ние нямаме вече изграден имунен отговор, с който да го притесняваме. Нямаме ваксина, нямаме специфично лекарство, така че той се чувства комфортно към момента. Що се отнася до това, когато вече ние можем да му окажем един сериозен отпор, да, напълно е възможно той също да започне да се променя. Това е нещо, което ние непрекъснато го наблюдаваме в вирусологията. Но веднъж създадена една успешна ваксина, тя би могла да бъде актуализирана, ако това се наложи. Към момента обаче няма причина създаваните към момента ваксини да не бъдат ефикасни поради някаква мутация. Към момента. А трябва ли да се притесняваме? Вие самата също казах, че много бързо се опитват учените да създадат тези ваксини. Трябва ли точно това да се притесняваме, тъй като вече се чуват и такива гласове? Значи, вижте... Бързо е, не е добре да е тествана. Първите хора, които биха се подложили на вакцинация, всъщност ще бъдат извършени някакви опити и ще служат за наблюдение. Така ли? Значи, вижте, истината е, че колкото по-дълго се тества един продукт, толкова по-добре. Нали? Тук спор няма. Но в никакъв случай не трябва да мислим, че някой би направил компромис. Нали? Има цяла така програма на Световната здравна организация, която не е от вчера. И между другото, тя е била така задействана още по време на епидемията от ебола през 2014-2016 година, когато правителството на Гвинея се обръща за помощ, за да се разреши, да бъде разширен достъпа до една експериментална ваксина срещу вируса, който предизвиква тази смъртоносна хеморагична треска. Така че има такава програма, има такава стратегия за действие тогава, когато са на лице извънредни обстоятелства, но това по никакъв начин не означава компромис с качеството. Напротив, трябва да бъде на много високо качество, с много добра безопасност, ефективност и във всички случаи трябва да има много добра информираност за хората и най-вече да бъде спазен и основният принцип. А именно това е ползата от една така ваксина да надвишава многократно евентуалния риск, какъвто и да е той, ако може да се предвиди такъв. Непрекъснато говорим за различни ваксини, различни учени в различни страни се... Да, точно така. Думата не е съревновават, ами се опитат по-бързо всеки да намери формулата. На различен принцип ли ще бъдат тези ваксини? Точно така, да. Значи има вече над 200 има прототипа на ваксина, повече от 40 са в клинични изпитвания и повече от 11 са в трета фаза. 11 бяха онзи ден. Няма две еднакви. Значи те използват различни стратегии, но дори тези, които се почиват на една и съща стратегия, пак не са еднакви. Това е много добре, защото, както вече казах, това е нов вирус за нас и ние не знаем коя от тези стратегии ще бъде работеща. Не случайно първите две ваксини, които, нали, така съобщиха за междинни резултати обнадеждаващи на Pfizer BioNTech и на Moderna, почиват на така наречената РНК технология, при която се въвежда информационна РНК. Тя се нарича така. Как би действала? Ами, значи, въведена в организма,
тази информационна РНК би накарала нашите клетки да произведат съответният вирусен белтък, срещу който ние трябва да изградим имунен отговор. Това е точно белтък от шипчето на вируса, който разпознава клетката и помага на вируса да влезе в нея. Тоест те не биха лекували, а биха предпазвали. Точно така. Това е идеята. Да научат нашата имунна система да изгради имунен отговор. Но тогава остава големи въпрос как лекуваме тази болест. Значи ваксината, конкретно тези ваксини, които в момента се създават, целта е те да бъдат с цел предотвратяване на инфекцията. Сега ние не знаем в интерес на истината какъв ще бъде точно ефектът, дали ще може да предотврати изцяло инфекцията или пък ще може да намали клиничната картина. Но само да довърша, не случайно това са първите ваксини, защото тази технология позволява много бързо да се действа в сравнение с класическите методи за получаване на ваксина, където се използват там цели вируси, живи, нали, отслабени, пък убити и така нататък. Така че първо е много бързо. Второ, тези фирми имат предишен опит с такъв тип ваксини, разработвали срещу други вируси опасни. А така че това не е случайно. И това, че нали, резултатите излязоха по едно и също време, между другото при тях и третата фаза започна по едно и също време, на 27 юли. И в този смисъл те са си буквално контрола една на друга, защото по едно и също време обявяват много сходни резултати. Но и трета ваксина на AstraZeneca и Oxford, тя пък е на друг принцип. Там се използва един вирус, аденовирус при шимпанзе, който да е абсолютно безопасен за човека и който пък е генетично модифициран така, че образно казано да наподобява коронавируса до толкова, доколкото да накара нашата имунна система да създаде имунен отговор срещу него. Много ви благодаря за този разговор, професор Радостина Александрова, вирусолог, учен от БАН. Така се разделяме, уважаеми зрители, до утре, веднага след новините в 18. Thank you.